5 май 2026 година, остров Лемнос. Намираме се в планината Какавос. Пред нас е скалната църква Панагия Какавиотиса, построена от монаси в началото на 15 век, около 1416 година. Влизаме в самия храм. Това е единствената по рода си скална църква, построена без покрив, т.е. над нея е само свода на пещерата. Запалените свещи. Пред нас е иконата на Богородица или Панагия Какавиотис. Тук има много комбускини или дарове, оставяне на Богородица за здраве. А това е тетрадка с пожелания за молитви за здраве. Сега ще се запишем. А тук е олтар. Скалите на Какавос.